Къде ще седеш, Раде? Младежи? Да. Сега ще нарежеме тук за котката. Ама дайте де... Наяла се, за кучето тогава. Тя колкото да се наяла, така май... Ще метнеш ли едно да я тестваме? Я метне. Наяла се. Друг път обаче. Май... Продължава да се изгладне. Само две кремвери. Ракети. И дойдете на кучето, ракети имаш. Ще му намерим. Ракети, да. Гладна котката. И половин крем ще издаде като нещо. Такива малки. Не, Йончо. Йончо, не се бъркай.